Според закона за висшето образование, всеки университет може да създаде научно-изследователски институт като основно звено в структурата си. Ние се възползвахме от тази възможност и в продължение на 2 месеца разработихме идеята, структурата, целите и какво ще прави този институт. Внесохме предложението в Министерството на образованието и науката. По процедурата то беше 1 месец за обществено обсъждане, поставено предложението е в сайта на МОН и преди няколко дни Министерският съвет взе решение в сряда, взе решение за създаване на научно-изследователски институт за технологии и иновации. Такова име се избрахме. В научно-изследователски институт ще се разработват проекти от национални международни научни програми, ще се създават нови инструменти, устройства и технологии в областта на техническите науки. Този институт ще обединява усилията на факултетите на университета, най-вече на инженерните, но и с подкрепата и на останалите неинженерни факултети за решаване на определени задачи, които могат да бъдат поставени от бизнеса за търсене на съответни решения. Може да изпълняваме различни проекти и да кандидатстваме по проекти, национални, европейски проекти, проекти с финансиране от консорциуми, от фирми, ако също желаят да се намери някакво технологично решение. По този начин ние ще търсиме една възможност за сближаване на дейностите на научно-изследователския комплекс или технологичен парк, който изграждаме в момента. Института ще работи в съдружие с този парк, също и с някои нови идеи, които имаме. Предвижда се дейността на института да се финансира по няколко начина. Финансирането на този институт ще бъде от средства на университета, но най-вече от средства по проекти, привлечено финансиране с проектната дейност и спечелените проекти да може да се реализират съответните дейности. Като по този начин се надяваме този научно-изследователски институт да подобри научно-изследователската работа на университета, да активизира дейности на нашите научни колективи и да може резултатите на университета да бъдат още по-добри. Новото звено ще подпомага развитието на докторанти и студенти чрез участие в научни разработки, ще изгражда и поддържа необходимата за дейността съвременна инфраструктура и отново, заедно с други институти и изследователски центрове в страната и чужбина, ще участва в изграждането на изследователски мрежи.